От 7 часа тази сутрин общински работници почистваха тонове боклук от отводнителния канал в Средец, както и съседните улици. Проливните дъждове доведоха в града хиляди автомобилни гуми, пластмасови, хранителни и строителни отпадъци. Приливната вълна вчера донесе много бутилки, кофички, легени, гуми, автомобилни. Абсолютно всичко горе от малцинството се. Даже тук има бариера, премина бариерата и се стече под тази улица. Тя е Хаджи Димитър и по Геомилев надолу. Оказва се, че проблемът съществува от години. Над 20 години е направен ремонта, дъждовните води от дерето да могат да се канализират в канализация. Но тогава никой не е помислил да остави някъде ревизионни шахти, така че да могат да се отремонтират, т.е. набраните буклуци, така казано, да могат да се почистват, така че водата свободно да се оттича. При по-интензивни валежи приемният канал се запушва. Впоследствие дерето край Средец започва да се пълни и прелива към улиците на града, повличайки всичко по пътя си. Поради тази причина пътната настилка, по която минават дъждовните реки, вече е компрометирана. Имаме изготвен проект, стойността му е малко над 1 милион и половина, в който са включени подмяна на цялото трасе, за да могат наистина да приемем дъждовните води и те да се оттичат по канализационна система до края на града. От приливната вълна в Средец има наводнени мазета и приземни етажи на няколко къщи. Наложи се от служба пожарна безопасност да изпомпят водата от засегнатите участъци. Имаше вода, но беше много малко. Явно, че от вечерта, вчера сутринта, вчера, нали, и днеска сутринта, като дойдехме, имаше към 1 метър вода. Дейностите по почистване и отводняване продължиха през целия ден.